Радио Земя. Здравейте! Вие сте с Радио Земя, а аз съм един от водещите на Радио Земя, Виолета Кермичева от Екологично сдружение За Земята. С мен са две представителки на екип Икономическа справедливост, с които ще поставим на масата и в студиото темата за климатичните промени. Здравейте! Десислава Стоянова. Здравейте! И Ива Димитрова. Здравейте! Само да вметна, че ще си говорим за климатичните промени и социалния им аспект, но в контекста на предстоящите избори, които ще бъдат на 9 юни, парламентарните такива и европейските. Да, защото по някакъв начин все темата за климатичните промени успява да избяга от дневния ред на политиците, още повече в контекста на множеството кризи, в които се намираме. Но аз искам да ви върна малко назад, за да разкажем за нашата работа по темата и за форума на Екологично сдружение в Зелени хоризонти, в чиято организация вие бяхте пряко участници. Точно така, ние работим от известно време по една инициатива, която е свързана с наблюдението на финансирането на зелената сделка и в нея 9 организации от общо 7 страни работим за по-прозрачното и справедливо разходване на публични средства и с наближаването на изборите нямаше как да не обърнем внимание на това какви политически програми представят кандидатите в различните страни и затова отворихме дебата по тази тема на един форум, който организирахме с представители на водещите политически партии в България. Или поне така се опитахме. Да, форум Зелени хоризонти, за който говорим. Да, опитахме се всъщност да поканим всички по-големи политически партии, които очакваме да влязат и в бъдещия Европейски парламент. За съжаление, само част от тях откликнаха и малко по-късно всъщност ще си поговорим по същество кой какво каза и какви бяха темите и мненията, които бяха обсъдени, всъщност какви са големите предизвикателства пред нас като България и като Европа. Какво е вашето усещане след форум и по време на форум Зелени хоризонти за обратната връзка, която получихте от политиците? Това, което беше интересно, всъщност, както знаем, плана за възстановяване и устойчивост в България сме на последно място по приемане на плана. Отново сме на опашката, за съжаление. Това е една много тъжна статистика за всички теми, по които си говорим. Все казваме как сме на последно място. Съжалявам, че и аз в тази посока отивам. Но една от причините за това забавяне беше отбелязано политическата нестабилност. И реално въпросът е, иска ли България реално да приложи тези реформи, които обещава в плана. Имаше няколко реформи, които отпаднаха. Това беше всъщност една от точките, които бяха засегнати. И вие имаш ли нещо по тази точка да добавиш? Мога да добавя това, че обществените средства, особено европейските обществени средства, много допринасят за този зелен преход, през който трябва да преминем. И те са не само за това да станем климатично неутрални, но също така и социалния аспект да бъде засегнат и да бъдат подпомогнати най-уязвимите граждани на Европейския съюз, които не могат сами да преминат през това. И всъщност при нас предизвикателството е, че поради нестабилната политическа обстановка се бавим с приемането на реформи и изпълнението на някои от целите, които имаме по тези важни стратегически планове, например като плана за възстановяване и устойчивост, и по този начин ние губим от
тази възможност да се възползваме от европейски средства, които биха помогнали, особено на държава като нашата, която по-скоро е бенефициент. Така е и за Фонда за справедлив преход. Както знаем, имаме 3 региона, които са обхванати от него. Стара Загора, Кюстендил и Перник. И отново териториалните планове бяха приети с огромно забавяне. Те все още не са стартирали. Хората в някои от тези райони вече са готови. Питат, текат срещи, как нали, да се включат по-активно. Но от друга страна, някакси според мен липсва връзката между управляващия орган в лицето на Министерството на регионалното развитие и общините и като че ли естествено има такъв диалог, но като че ли чакаме Европейската комисия да ни подбутне да се срещаме всички заедно, да бъдат поканени неправителствените организации и така нататък. Така че трябва доста работа да се вложи там, основно също в изграждане на капацитета на местната администрация, за да може да се усвоят, така да се каже, и в правилната посока. Тези средства наистина да отидат там, където са необходими. И както каза Ива, ние говорим не само за климатичен, но и социален аспект. Тоест хората и природата са едно цяло за нас. Исках да добавя няколко теми, които включихме във форум Зелени хоризонти. Освен ефективното и прозрачно ползване на европейски публични средства за целите на зеления преход, прилагането на европейското законодателство в България и дебатът за ползите на зелената сделка, ние всъщност говорихме и за по-конкретни проблеми, като справянето с отпадъците, разумното управление на отпадъци, мерки за намаляване на замърсяването на въздуха, енергийна бедност, сградно обновяване, това, което споменах за регионите за справедлив преход. Всичко това по някакъв начин е част от един общ пакет, според мен, за един по-устойчив начин на живот и в крайна сметка европейските политики са ключови, защото те са много важни, защото там тръгва създаването на законодателството по конкретни теми, което след това трябва да бъде прилагано и в страните членки, така че това важи и за България. И въпросът е как най-добре да бъде прилагано. И затова аз смятам, че европейските избори са много, много съществен момент в нашия живот и всъщност това е и причината ние да направим този подкаст, да стимулираме нашите съграждани да гласуват. Още повече, че поради така вече споменатата политическа нестабилност отново имаме избори 2 в 1, така че нека да бъдем отговорни граждани и да гласуваме. Да гласуваме и на двата избора. Да, и да гласуваме. И когато така по време на Зелени хоризонти, имате ли усещането, че има разбиране от страна на политиците? Защото казахте, че въпреки, че не забелязахме да има целенасочени усилия по подготовката и информирането на хората в зависимите от въглищите региони, казахте, че те вече са готови. И готови ли са политиците? Защото мисля, че им предстоят поредица от трудни решения. Относно позициите на политиците, те се различаваха доста според това, коя политическа партия те представят за мерките, които биха защитили за преминаването към нисковъглеродна икономика. Мисля, че за нито една от партиите не е в противоречие с това, че искаме чиста природа и здравословен начин на живот за жителите на Европа и на България, но когато се стигне до конкретни мерки как това да бъде постигнато,
забелязваме, че има различни позиции, като да, една от най-конфликтните е оперирането на тецовете в България, тъй като те са едни от най-замърсяващите индустрии и там дебата мисля, че е най-сериозен. Работните места, да. Да, и работните места, като там може би е много важно и всички хора да се запознаят всъщност какви възможности има за тях, за това да се преквалифицират или да намерят друг начин за смяна на работното място, тъй като дори това да не стане с закон затваряне на тецове от днес за утре, по принципа на пазарната икономика то ще стане рано или късно. Така че е важно да се запознаят с тези европейски програми и финансови инструменти, които биха им помогнали това да стане по-лесно и всъщност те предоставят една немалка сума точно за инвестиции в тези региони, които да хванат най-засегнатите и да са сигурни, че никой няма да бъде изоставен, което е в основата на зелената сделка. Да, аз и за това споменах за ролята на държавата, така да се каже, и за това, че често се слага цялата отговорност върху хората. Може би институциите имат доста съществена роля да направят мост. Аз така си го представям. И да работят наистина за улесняването на хората, предоставянето на възможности. Тоест как на практика тези хора да оползотворят отпуснатите средства по най-добрия начин. Хората и отново казвам общините, местния бизнес, неправителствени организации, изобщо цялата общност. Да, абсолютно. Точно това е интересно за мен да наблюдавам, че от една страна хората не биха могли сами да извършат този преход. В същото време те се превръщат така от една страна в обект на гнева на останалата част от обществото, което казва да, ние вече нямаме нужда от тези въглищни тецове, има нужда от план за изход от тях. Политиците в същото време продължават да работят по това да си осигурят максимален комфорт до последната възможност. И някак изправят хората едни срещу други. Нали? Да, части от обществото едни срещу други. София срещу Стара Загора, нали, имайки предвид, че там е най-големия въглищен регион и сякаш ние нямаме нужда едни от други, а то не е така. Да, дори зелената сделка като заглавие, зелена сделка, стана дума, фраза, която едва ли не трябва да се споменава, защото означава само лошо, нещо лошо, което Европа иска да ни наложи. На практика европейските закони, аз и по-рано споменах, че европейските закони са много важни. Въпросът е ние как ги прилагаме. Дали просто правим checking the box, да си отбележим какво сме свършили на хартия, или наистина се стремим към истински реформи. И не виждам защо зелената сделка трябва да се приема като нещо наложено от Европа. Ние сме част от този процес на взимане на решение. Ние сме гласували, ние сме изпратили нашите политици там. Има представители на България в Европейската комисия, в парламента. Ние сме част от тази игра, нека да я кажем. И според мен е добре да я играем по най-добрия начин за нас, най-разумния. И нека не забравяме, аз много добре си спомням всъщност как минавах граници. В смисъл, това да сме част от Европа е нещо доста позитивно в моя живот. И се надявам, че и другите хора го оценят така. Знам, Ива, искаш ли да добавиш нещо, може би за това какво да очакваме в бъдещия парламент? Добре. Какви са, може би да стигнем до там, какви са нашите искания? Какво искаме да се промени, защото ние до този момент си казваме това, което някак не е наред.
Но за да можем да продължим напред, трябва да говорим за нашите искания и да търсим подкрепа. Ами да, вие засегнахте една тема, която си мислих, че има нещо, което може да допълня, и то също беше споменато и на форума от Нелия Стефанова, която е strategic leader на Energy Transition екипа в мрежата за наблюдение на международни финансови институции и банки. Тя представя една статистика за нуждата от инвестиции в обучение и образование в темата с зеления преход, зелени познания и така нататък, където за България излиза, че ние сме с най-висок процент от брутния вътрешен продукт на инвестиции, които са необходими, за да разбираме по-добре как да се случи този преход. И това е едно от исканията, които сме включили към нашите представители в следващия Европейски парламент, както и би бил приложим и за тези в националния, да се инвестира в образование, като то не да бъде само в ниво училище, университет, където да има повече информация за това какви са предизвикателствата и как намесата на хората влияе на климата, но също и как можем да допринесем за смекчаването на тези промени в климата и в адаптацията към тях. И в администрацията също, тъй като те са хората, които биха помогнали на това реално да се предприемат мерки на местно ниво, които да намалят, да кажем, сметките на ток на хората, да бъдат енергийно независими, да изхвърлят своите отпадъци на правилните места или да генерират по-малко такива чрез различни стимули. И общо заето това е нещо, което за момента по-скоро липсва и е важно да се наблегне в следващия програмен период. Имаш ли какво да допълниш, Деси? Може би това, което мога да допълня, е засилване на гражданския мониторинг, за да се гарантира отчетност. С колегите сега си говорим, те са в различни мониторингови комитети, но на практика от, да речем, сега малко си измислям, но грубо 20 човека, 2 са представители на неправителствения сектор. Всички останали са представители на различни институции. Тоест, къде е ролята на гражданите, ако те нямат достъп реално до информация. Да. Това за нас е доста важно. Да, липсата на информация винаги създава страх, генерира слухове. Абсолютно. Изобщо включването на гражданите в взимане на решения. Друг аспект е поставяне на гражданите в центъра на трансформацията. Тя и възпомена вече, че инициативи като ние говорим в Перник и в Бобов дол, да речем, за енергийни кооперативи. Знаем, че община Габрово вече създаде първия своя, не знам дали е първия, но да, много успешен енергиен кооператив и се опитват другите общини да вземат пример от тях. Така че има някакво раздвижване в тази посока и идеята наистина е да се демократизират различни аспекти, като енергийния сектор, да речем. Аз имам чувството, че с такива позитивни примери, просто в един момент докато обществото и докато политиците се правят на умрели лисици, просто енергийният преход ще се случи под носа ни, просто защото хората искат да са енергийно зависими. Аз много пъти съм разказвала тази история, как исках да изпратя едни брошури до Бургас, посветени на енергийните кооперативи, и в службата за изпращане в куриерската служба хората не ме оставиха на мира, заобиколиха ме, започнаха да ми задават въпроси, взимаха от брошурите, молиха ме да им оставя повече информация. Моето усещане е, че именно с такива позитивни, работещи примери
бихме могли да имаме много голямо влияние. Хората имат желание, въпросът да им се дадат инструментите. Именно заради това е малко шокиращо, че някак липсва политическа воля за това да се канализират именно тези процеси, които са градивни, които са обърнати към бъдещето. За мен е много разрушително ние непрекъснато да гледаме към миналото и да се окопаваме в него. Предлагам ви да продължим с прогнозите за следващият Европейски парламент. В следващия Европейски парламент се очаква да има 15 места допълнителни поради демографските промени в Европейския съюз и се очаква да има повече представители на по-десните и по-крайно десните партии, като това ще доведе до по-консервативни политики, които по-скоро не биха били благоприятни за продължаването по целите на Европейската зелена сделка. Това е един от сценариите. Когато гласуваме, ние всъщност гласуваме за националните партии, но те спадат към европейски семейства, които са 7 на брой и те всъщност сформират по общи ценности парламента в Европа, като има и една 8 група, която е на независими кандидати. За България имаме една особеност, която е, че са необходими 5,9% подкрепа за влизане в Европейския парламент. Така че се очаква партиите, които да влязат, да са такива, които преминават този праг. Да се върнем към форум Зелени хоризонти. Ние тогава не знаехме, че двама, доколкото си спомням, двама от участниците ще бъдат кандидати за Европарламента. И предлагам ви да чуем части от техните изказвания, които може би биха ориентирали слушателите ни за техните позиции. Да, това са Деница Симеонова от Продължаваме промяната и Борислав Сандов от Зелено движение. Това именно е важно, кого ще изпратят българите в Европейския парламент, за да могат да обясняват представителите на България в Европейския парламент на нормален, разбираем език на хората какво е зелената сделка, какви са последиците икономически за абсолютно всеки български гражданин, за бизнеса, как бизнеса може да се възползва от това да има не само чиста енергия, но и по-евтина енергия за своето производство и така нататък. И ако България има такива активни представители в Европейския парламент, няма да има нужда да минаваме и да се лашкаме от едни теории за това как зелената сделка, както обясни господин Сандов, е нещо лошо, но това на другия ден да трябва да обясняваме защо тя всъщност е нещо добро. Именно моста между българските политики и европейските политики са тези хора. И тук е много важен и периода, в който се случват тези избори, а именно един период, в който Европейския съюз ще се реформира, ще направи своята стратегия за следващите години. В този период, именно както беше казано тук, ако изпрати България и другите държави от Европейския съюз в Европейския парламент скептици по отношение на климатичните политики, не само няма да има напредък, ами може да има един застой, който бързо ще се усети. И защо ще се усети? Защото и в моя район Врачанско имаше нетипични значими наводнения. В различни краища на България се усети това. В Гърция страховити пожари, огромни наводнения, които дори български граждани в летния сезон пострадаха в тях. И това няма как да се скрие. Но времето, в което можем да реагираме ние като граждани, да изберем хората, които отговорно ще реагират, е сега. И на въпроса как ще се комуникира това в кампанията. Трябва да се комуникира с числа, с разбираем
предостави данни, които хората могат да разберат и да усетят в ежедневието си. Както каза господин Сабрутев, цената на енергията. Каква е тя, когато има включена зелена енергия в микса? Каква щеше да е тя, ако разчитахме само на въглищните централи? В домакинствата ни, как можем чрез саниране, чрез различни механизми да направим така, че да разходваме по-малко енергия, от тая гледна точка да намалим разходите си. Трябва да се говори на хората и за техните преки ползи, и като представители на бизнеса, и като граждани, и смятам, че ако се слушат в този рационален глас, базиран на данни, те сами ще вземат това решение, че зеления преход може да има икономически ползи за България и за всички български граждани. Докато бях председател на Комисията по околна среда в 46-то Народно събрание, изисках един доклад и там стана ясно, че за да се произведе единица продукт в България, например ето този микрофон, макар че вероятно не е произведен в България, ние използваме 3 пъти повече енергия, генерираме 3 пъти повече емисии и 4 пъти повече отпадъци спрямо средното за Европейския съюз. Вие нали разбирате, че това означава изключителна неефективност, загуба на конкурентоспособност на пазара, която ние компенсираме с по-ниски заплати и като цяло това е една много ресурсна и енергийна неефективност. Модернизацията на българската икономика е нещо, което не просто ще спести замърсяване, не просто ще повиши икономическия и социален стандарт, ще направи така, че ние да сме далеч по-ефективни в процесите и бих казал, че ще повлияе и на мисленето ни, което не е от времето, когато парното е на 6, прозорците са отворени, а е в това човек да бъде оптимален в своите процеси. Добре, да мотивираме хората да гласуват. Защо е важно? Един пример. Изключително важно е състава на Европейския парламент към кои политически групи спада, тъй като там се гласува на демократичен принцип и всяко едно решение би могло да бъде прието или отхвърлено, дори да се разминава само с няколко гласа. И един такъв пример е закона на Европейския съюз за възстановяване на природата. Той задължава държавите членки да възстановят поне 20% от сушата и моретата на Европейския съюз до 2300 и има задължителни цели за възстановяване на поне 30% от деградиралите местообитания до 2300, като прогресивно нараснат до 60% 2400 и 90% 2050. Това ключово гласуване беше на 12 юли 2023 по предложение на Европейската народна партия. По предложение на Европейската народна партия за пълно отхвърляне на предложението, след като комисията го беше внесла. Съответно, това предложение за отхвърляне не беше прието само с 12 гласа, с 312 за и 324 против, след което парламента продължи да приема предложението в поредица от гласувания с изменения, тъй като от групата на десницата имаха по-скоро предложения, целящи отслабването на предложените действия. В заключение, изключително важно всеки един наш представител, който изпращаме там за закони, които се приемат и ще важат за територията на целия Европейски съюз. Да, искаш да кажеш, често за една бройка се оказва критично важно да имаме точния брой хора. Абсолютно. Аз бих завършила с това, че призовавам всички да отидат да гласуват на 9 юни. Гласувайте, по този начин ще можем да държим отговорни хората, които сме избрали да ни представят. Запознайте се с програмите на партиите и каузите, зад които застават, за да направите своя информиран избор. Благодаря ви. Радио Земя.